Здравейте! Ние сме канал Безрукола и, както знаете, много обичаме да се поделяме нашите семейни рецепти. Днес ви предлагаме да сготвим заедно винен кебаб. Ще използваме телешко месо, традиционни подправки и за гарнитура пухкав ориз. Надяваме се рецептата да е интересна за вас. Останете с нас! Започваме! Ще използваме около 750 грама телешко месо, което съм измила и подсушила добре. Ще го нарежем на купчета, не много големи, и предварително ще го запържа в горещо олио. Режа една глава лук. Не е нужно да режете много наситно, защото телешкото месо, знаете, не се приготвя много бързо, което означава, че лука в ястието буквално ще се стопи. То ще остане само вкусът от него. Слагаме олио в тенджерата. Проверявам олиото дали е загрято, като сложа нещо дървено в него, трябва да почне да се образуват мехурчета. Слагам половината количество месо, като се опитам да го разпределя върху цялата площ на тенджерата. Запържваме месото за 2-3 минути. Не искаме пържено месо, искаме месо, което е запържено отвън. След като се запържи от двете страни, го извадете с решетата лъжица в една чиния и сложете втората порция месо. След като и втората порция месо се изпържи, добавете първата в тенджерата. Разбъркайте ги добре, да се смесят. И към тях ще добавим нарязаната глава лук. Както ви казах, този лук ще се готви доста дълго, така че запържваме само за вкус. Буквално още минута-две, не повече. И сега най-важната част. Използвам хубаво вино. За да стане хубав винен кебаб е хубаво да използвате хубаво вино. Аз имам бутилка Божоле, което е изключително вкусно и ароматно. И ще сложа пълна чаша. Това са приблизително 200 мл. Дори може би... Не, 200 мл точно. След като добавите виното, трябва да изчакате да поври около 2-3 минути, за да може алкохол да изври. И след това ще добавим останалите съставки. Трябва да добавите една голяма супена лъжица или 2 чайни лъжици доматена паста, която ще разредим с малко вода. Примерно същото количество вода, каквото е и пастата. Не за друго, а просто за да можем да я добавим в ястието. Ще използвам следните подправки. Това са 5 зърна бахар и 2 дафинови листа, които поставям в тенджерата. Това е една чайна лъжица смлян черен пипер, в моя случай е шарен. Една пълна чайна лъжица овкусана сол. Ако нямате овкусана сол, вие може да добавите една обикновена. Ако е нужно, в последствие можем да посолим още веднъж, но на този етап това е напълно достатъчно. В моята сол има чесън, който, ако на вас ви липсва в тази рецепта, можете да добавите просто чесън на прах. И накрая на последно място добавям червен пипер. Лют и сладък червен пипер. Лютият, разбира се, е по избор. Ето така трябва да изглежда ястието, преди да започнем да го задушаваме. Аз от опит знам, че водата извира бързо, затова ще добавя и още 200 мл обикновена вода. Ще намаля огъня и сега ще задушавам или ще го варя на бавен огън, докато месото стане съвсем крехко. За да сготвим нашето телешко ни отнеме почти 2 часа, но това зависи от месото, което купувате. Купувайте хубаво и качествено българско месо, за да е по-крехко и по-вкусно. Вземаме една чиния. Както знаете, аз винаги приготвям ориза в моята оризоварка, но вие можете да го направите и като просто следвате инструкцията на опаковката на ориза, който сте избрали. Всякакъв ориз е подходящ за гарнитура на това ястие. Важното е да не го солите, защото в самата храна има достатъчно сос и сол също така. Така че не е нужно да пресолявате и ориза. Ориза, който се получава в моята оризоварка, е безсолен в общини. Той е пухкав. Аз леко ще го натисна, за да бъде по-красиво. Искам да имам едно кръгче с ориз. И ще подредя много месото.
Съсът мирише просто превъзходно. Разбира се, не е нужно да добавяте от бахара и дафиновият лист, те не се ядат. Те са само за да добавят вкус към соса на ястието. Горе ще го украсим с малко магдамус. Днес приготвихме българската гозба винен кебаб. Използвахме вкусно телешко месо, подправки, направихме чудесен сос с вино и го гарнирахме с пукав ориз. Ако и на вас ви допадат българските традиционни рецепти, не забравяйте да ни следвате, защото имаме още много идеи. Това е едно любимо наше домашно ядене и се надяваме, че ви е харесало. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме без рукола. Довиждане!